Здравейте всички фенове на Мерцедес! Искам да ви представя един автомобил, който е специално за феновете на марката. Казвам специално за феновете на марката, защото това е сравнително рядък автомобил, окомплектован с доста от най-високия клас екстри за модела. Това е Mercedes S430 4MATIC. Автомобилът е с най-малкият V8 двигател от гамата на Mercedes. Това е фейслифтовия модел на купето V220 S-клас. Както виждате, и номера също е тематичен за съответния двигател. Автомобилът е много дълго търсен и чакан от мен екземпляр, просто защото съчетава всички екстри, които съм искал от този автомобил. Той е къса база, с, както казах, всички екстри за модела, касаещи комфорт на шофиране и возия. 17 цолови джанти, в момента с летните гуми. Дори в интерес на истината съм си поръчал нещо, което е супер рядко за откриване. Това е брандирана капачка за вентилите с логото на Mercedes. Автомобилът е с Distronic, Airmatic. Въздушното окачване на автомобила е напълно изрядно. След закупуването му установихме, че има повреди по две от предните въздушни възглавници, след което бяха подменени с оригиналните такива, не рециклирани, подменени с оригиналните, просто защото смятам, че рециклирането като цяло няма достатъчен живот и също така поставя под компромис самата сигурност на возията. Автомобилът е с доста екстри. Една от тях е електрическият багажник, който е достъпен както от, ето виждате, отваря се автоматично, който е достъпен както от ключа, така и от купето, съответно и от бутоните, които са на капака. Затваря се и се заключва от бутона. Има вакуум на 4-те врати и багажника, така наречения soft close. Автомобилът също така има доста екстри, които са свързани с комфорта на движение. Първо ще започна с това, че има изключително много екстри, които са свързани с седалките, комфорта на возещите си вътре. Това, както казах, е къса база и автомобилът не разполага с електрически задни седалки. Но за сметка на това, отпред пасажира и водача имат абсолютно всички възможни екстри, които предлага Mercedes за времето си, както и за сега, както и към днешна дата става дума. Има подгряване и обдухване на седалките. Това е обдухването, 3 степени и 2 степени на подгряване, съответно на седалката и на гърба. Автомобилът е с масажна функция за пневматично регулиране на ломбалната опора, пневматично регулиране на опората за кръста, за горната част на гърба. Също така се свиват седалките и в седалищната част. Има освен това функция за масаж. Всички тези екстри са достъпни както за водача, така и за пасажира до него. Мога да ви демонстрирам накратко какво се случва. Ето е самата седалка. Отпускат се и се затягат ломбалните опори. Ето виждате как се движат. По този начин автомобилът много така приятно обгръща. Ето седалката в момента отпуска, съответно се чува изпускането на газта във вакуумната система. Тук в средната част може да видите как се движат опорите. Съответно, ето издува в момента в горната част на гърба.
много приятно се усеща, когато се облегнете на седалката. И също така има масажна функция, което е регулиране на всички, т.е. движение на всички функции, които са на гърбът в рамките на около 15 минутки. Автомобила също така разполага с много качествена аудиосистема, която, доколкото съм запознат, е с изцяло оптично окабеляване, което позволява да се радвате на много добър и приятен звук в купето. Доколкото съм ги преброил, са 12 говорители в цялото купе. Честно казвам, не съм се возил, без да преувеличавам, не съм се возил в автомобил, който да има по-качествен звук в купето. Изключително плътен, хубав бас, много добре регулирана аудиосистема. Освен това, възможност за ръчно управление на еквалайзери, съответно фадер, всичко, от което имате нужда, що се касае до аудиосистемата. Също така в жабката на автомобила има AUX вход, който позволява чрез телефона да пуснете музика в купето, както и всякакъв друг плеер, който поддържа аудиожак. Това е базовата, по-точно не базовата, това е най-високия клас аудиосистема, която се вгражда в този автомобил. Всъщност тя не разполага с навигация за България. Аз лично бях много разочарован от това, когато закупих автомобила, но всъщност установих с времето, че телефона ми успешно замества навигацията и съответно не съм прибягвал до подмяната на аудиосистемата. С най-често срещания вариант са китайските варианти на тази навигация, които всъщност пренебрегват уникалния усилвател на системата е Bose. Пренебрегват всички ресурси на тази навигация и съответно качеството на звука бива компрометирано. Автомобил, както казах, е с въздушно окачване и позволява повдигането на купето чрез този бутон на 12 см височина. В момента е повдигнат автомобилът. Има възможност за 2 степени на втвърдяване на возията, като третата степен е наистина много така спортно усещане по отношение на купето, изключително стегнато, втвърдяване, наистина успели се да пресъздадат спортната возия в този автомобил. Има електрическа щора на задния прозорец. Ето сега ще натисна бутона и ще покажа. Щората се вдига и при повторно натискане се сваля. Има електрически шибидах, който се контролира от бутона тук. Съответно се отваря на няколко пъти. Има възможност да бъде повдигната, както се виждаше в първоначалните кадри. Т.е. да бъде повдигнат люка нагоре и надолу. Разполага с доста функции за комфорт. Тук имаме осветен сенник с две отделни огледала. Електрохроматични огледала. Трите огледала за заден ход са електрохроматични. Страничните и това, което е панорамното огледало. Всъщност това е една стандартна екстра за повечето автомобили Mercedes, но ще кажа, че когато се включи на заден ход, огледалото се наглася според настройките, които сте задали като посока на огледалото. Т.е. не по фабрични стойности, а всъщност както вие сте си позиционирали огледалото. Т.е. ако искате да разглеждате по-ниско, по-нависоко, огледалото се наглася спрямо вашите настройки. Освен това, ако ускорите курса на заден ход, огледалото автоматично се повдига леко нагоре, за да може все пак да виждате малко повече. Нещо, което при повечето автомобили, които имат тази екстра, не съществува като възможност. Да, огледалата също се свиват при заключване, в зависимост от настройките, които зададете на автомобила.
Окомплектован е с преден и заден парктроник, който работи абсолютно коректно и безпроблемно. За времето, докато беше при мен автомобила, не е имал проблеми с парктрониците, макар че повечето автомобили от тази гама определено страдат от проблеми в парктроника. При мен не е имал такива проблеми. Автомобила, между другото, е с Linguatronic. Работи много, много добре, когато искате чрез гласова команда да подмените песен, радиостанция, компакт диск, също така да промените температурата на градусите. Работи на английски, немски, испански и други езици. Memory пакет. Автомобила, конкретно този, е с един ключ тип рибка с всички възможности на него, ето го включително включване на багажника, и две keyless карти, тъй като автомобил е с безключов достъп и палене, вижда се и по скоростния лост. Това позволява реално да запаметите до 3 шофьора, 3 настройки на шофьора на всеки един от ключовете и съответно картите. Аз лично съм си запаметил по-комфортно возене, по-така отворени седалки за по-лесен достъп и също по-ергономична настройка, която позволява така по най-здравословния начин да шофирам. Вентилиран кожен салон. Седалките, както казах, са вентилирани. Имал съм възможността да разгледам такъв салон отвътре. Всъщност седалката е окомплектована с 8 или 9 електромотора. Между другото, всички функции на купето работят. Излишно е да го повтарям. Всички екстри на колата работят. Седалката, както казах, вътре има 4 вентилатора. Два чифта вентилатори на седалката и 2 чифта вентилатори на облегалката. Контролират се електрически дори и опорите, които са за глава. Ето, повдигат се и се свалят. Какво друго мога да ви кажа? Автомобил разполага с няколко ниши за дребни вещи. Тук под предната седалка до шофьора има една аптечка. Отзад в задния подлакътник, когато го изтеглите напред. Малко е трудно, но изтегляйки го напред, тук леко се изложих, но не знам точно как се изтегляше. Изтегляйки напред тази стойка за чашки, добре, няма да пребързвам. Изтегляйки напред има вградена още една аптечка, ниша за вещи за задните седалки. Всъщност по салона има една единствена забележка. Ето тук на задната седалка има лек дефект по кожата. Автомобила има фабрични штори за страничните стъкла на задните врати. Да, огледалата, които са за пасажирите отзад. Това е обемният датчик на алармата, която между другото е много прецизна и работи много, много добре. Има функция за изключване. Какво друго мога да ви кажа за екстрите на автомобила? Автомобила има автоматични светлини. Всъщност в менюто мога да ви покажа, има доста възможности за настройване на функциите. Да, това между другото е нещо много важно. Автомобилът в момента е на 266 400 000 км. Закупен е от мен на около 220 000. Една важна подробност е, километрите са реални и при първата справка в сервис, малко преди да закупя автомобила, установихме, че автомобила, след като е внесен от Швейцария, включително и по време на престоя си в Швейцария, паметта му с грешките не е била изтривана изобщо. И всъщност по това съдя, че километрите са напълно реални. Всички смяни на консумативи и други кружки,
отстраняване на проблеми, подмяна и така нататък. Всичко беше отразено в историята на автомобила в стар диагностиката и разполагам с това. Така че по това можем да заключим, че километрите са напълно реални. Има автоматични чистачки, които когато се навлажни предното стъкло се включват. Тази функция на Mercedes по принцип не е най-прецизната, която съм виждал, но мога да ви кажа, че наистина се управлява много приятно, когато просто се качиш на автомобила, завъртиш ключа и твой ангажимент е единствено да се наслаждаваш на шофирането, въртейки волана и подавайки газ. Просто фаровете се включват автоматично, чистачките се включват автоматично, всичко автомобила се грижи за теб. Когато влезеш в тунел, например, всички дисплеи намалят контраста си и осигуряват пълен комфорт. Автомобилът е с стъклопакет, между другото. Това са фабричните стъкла, двоен стъклопакет с UV фолио в него. Доста време му отделих в презентация. Мисля, че най-хубавото нещо всъщност на конкретния автомобил, това е V8 мотора му, 4300 кубика, както казах, и 279 конски сили. 4x4. Да, сега ще потеглим, ще спра дори музиката, за да може да се наслаждаваме на двигателя. Много приятен звук, много приятен ход. 5-степенен автоматик. В България има, това не е реклама, в България има един сервис, на който се доверявам по отношение на скоростните кутии, автоматичните скоростни кутии. Става въпрос за Diamant Transmission. Имат няколко сервиза в цялата страна. Автомобила конкретно е диагностициран в сервиза в Пловдив. Всичко по автоматика е напълно изрядно и перфектно работещо. Една от най-големите екстри на този автомобил и основна причина да бъда сериозно привлечен от него е Distronic системата. Тя се регулира както, включва се и се изключва както стандартен автопилот на автомобил от марката Mercedes. Просто с повдигане на лодчето нагоре уточняваме на каква скорост искаме да ограничим дистроника. Автомобил съответно се регулира подаването на газ и когато наближиме препятствие или друг автомобил, съответно натиска педала за спирачката. Да, ето сега при 120 км в час колата изключва ароматика. Тук скоростта ми идва малко повече, затова ще намаля. Натискайки спирачката се изключва дистроника. Ето в момента има автомобил пред мен. Подавам скорост и съответно колата ми показва дистанцията, дали е безопасна спрямо автомобила. Навлизайки в разстояние, дистанция, която е опасна и е в разрез с правилата за спирачен път, колата сигнализира, както чухте. Ето сега в момента има пред нас друг автомобил. Ускоряваме. Колата вижда на радара, че предният автомобил поддържа 60 км в час. Сигнализира ни, че сме с голяма разлика в скоростта и съответно регулира своята скорост прямо него и намали. Колегата водач иска да го изпреварим. Съответно ние го изпреварваме. Нещо, което се случва между другото много лесно, безпрепятствено и уникално, комфортно изпреварването. Карайки V8 мотор, първо звукът, който чувате е уникален, просто несравним. И второ, динамиката и комфорта на движение е много, много приятна. Друго мога да кажа за
за този автомобил. Да, има доста стандартни екстри, които при повечето съвременни автомобили са интересни. Тук са просто стандарт, лимит на скоростта. При G-Stronica автопилот е ограничен до 180 км в час. Т.е. над 180 км в час вече преминавате в ръчен режим или крачен, както искате го наречете. Има също така система за регулиране на въздуха в купето. Когато през зимата сме увеличили градусите така, че да ни е приятно на нас и на пасажирите в колата, чрез чрез средния контролер тук на дифузорите чрез този елемент, регулираме в горната част, там където са главите ни, да се подава студен въздух, за да може да изпитваме комфорт и съответно да не високата температура да не създава предпоставки за ПТП и евентуално да заспи водача. Това, доколкото знаме, система, която е налична при този тип автомобили, този клас автомобили на Мерцедес от 70 и някоя година. Всъщност всички въпроси, които имате относно този автомобил, конкретно, може да ги задавате към мен на посочения в обявата телефон. Автомобилът, както казах, е напълно изряден, обслужен. Всички системи са изрядни и работещи по него. И автомобилът наистина гарантира приятен комфорт на шофиране, изключително дълъг пробег, 88 литра вместимостта на резервоара и всъщност около 700 км можете да пропътувате с този резервоар. Гарантирам, че са малко автомобилите, в които подобно на този ще можете да пътувате приятно и комфортно. Това е от мен. Ще се радвам дълго избирания от мен автомобил. Между другото, тук има едно препятствие, само ще обърна внимание на шумовете, които се чуват. В купето изобщо няма тракане, хлопане, скърцане никъде. Както казах, окачването е напълно ревизирано, без никакви забележки. И още веднъж пожелавам наистина този автомобил да попадне в ръцете на истински ценител, какъвто съм и аз, за да може да се радва на качествена поддръжка, на каквато се е радвал и до момента, и наистина да бъде оценен по достоинство от следващия собственик. Приятен път и безаварийно шофиране на всички.